Здравейте, хора! Нека да тренираме за контролното ни утре по-английски. Аз съм написала много, съм стигнала до V и съм почнала да пиша цигулка, още един ред цигулка и почваме W и L, после X и там другите две букви. Последните 3 букви трябва да ги напиша по 3 реда. И реших да пишете сметка. Така, ще се видим, когато съм написала другия ред Вайлен и съм почнала W. Хора, вече съм до Уел. Сори, че писах много безгласно. Важното е, че пиша. Имам много време, така че беше ми свършило първо времето и го направя. И изтрих цялата една част и затова вече ще го спирам на пауза. И ще се видим, когато съм написала. Нали бях пропуснала да напиша още 2 реда. И така, че тук ще напиша W и после след като напиша още един път L и W пак. И това ще се видим, когато вече съм готова с W и съм почнала другите. Хора, вече съм готова с L и W. Ето. Вижте. И сега да отгорнем на другите ни две страници. X, Fox, там, йо, зибра. Окей, зибра ли до после. Като съм написала X и Fox. Чао. Хора, написах Fox, нали, X и Fox. Останаха това и йо-йо. Окей, йо и йо-йо. Ще свим. Добре, по-скоро ще пиша да сме. Не, сега ще се видим. Да пансле. Аз написах Изи и Зебра. Ето вижте. Чакайте. Ето коси. Ето и зебра. И от мен получавате едно чао и много ви обичам. Чао! Ще получите едно съобщение, като го качим. Чао!